Фирмата е ЕООД, за незапознатите. Това е може последното видео, в което Дил се смее. Идеята за картата дойде доста интересно. Продавахме скреч карта на света. И това беше много търсен продукт. Докато си говоря с един приятел, той като продавате толкова от това, що някой направи на България. На нас не свети. Погледахме се. Викаме, това е велико. Абсолютно. На следващия ден вече бяхме готови с концепция за карта на България. Беше доста трудничко да намерим печатница, защото тогава никой не правеше с скреч покритие неща. А това не е визията. Първата ни карта на България също изглеждаше по този начин. Беше разделено на три картата Да. и ставаше бяло, зелено, червено. И обратната връзка беше, че картата е супер, много добра идея, но трябва да бъде по-интерактивна. Съответно, намерихме варненска художничка. И това момиче карта имаме нарисувана на ръка с молив. Значи това, ако е формат 68 на 48, това, което е вкъщи е метър или 30 на метър. Оригинала е толкова голям. И е страхотен. После трябваше, тъй като това е на ръка, нямахме нищо дигитализирано. Ходихме единствено на Техническия университет, имаха такъв скенер голям за проектите. Там го сканирахме, дигитализирахме го и се получи уникална карта.